искам друг режисьор. О! Т. Д. К. Здорово, здорово. А ты? Курса спиро. Нещо пак не се начало. Спиро, спиро. Кой хотел ще да туриш ливреята, ако не знаеш цифрите и буквите? А? Ам как ще прочетеш телеграма една госпожа? Ми ако някои писмо. А? Как се видиш у пари ми кажи? Що бе, Рашо, кво ни е? Ранът ни, поят ни. Какво ни е, бе? Знаеш кво беше тук, бе? Знаеш кво беше къв блясък, бе? Къв гламур е той. Отпред брача файтони, карети наредени, франтове стоят, снимат мазели, здрави на пръстили. Двойни франта извали и фърли един петак, във въздуха ги ловех. Джоба беше пълен. Франт, петак, франт, петак. Пет франта, пет петак. 10 франта, колко петак са? Аспиро, а смятай, бе. Много. 10, много я, а сега... Я отиде да видиш госпожата, дали няма нещо, че се пак само с това салам, извинявай, ама. Спиро. Айде. Госпожа Ангелина, чакайте да запра вратата. Нема нужда. Господин Мирон. Спи. Госпожа майка ви? Спи. Госпожа се къдва ли? От 2 до 4 всички спят. А, Рашо? Рашо го нема, прати го надалече. Чакайте, това не годно на Рашо. Мълчи, че пречиш. Леко, леко. Що се е случило, бе, Рашо? Портфела. Що портфея? Не мога. Как тъй го не има? Както го има, тъй го нема на пазара. Заради те спущени. Ами парите? Сите 200 лева. И как ще изкарам до края на месеца? Няма панери. Няма карамел. Няма люлки. Нищо, Рашо. Нищо. Нищо. Нищо, Рашо. Нищо. Ще те замоля да не ме ганиш и милваш. Дръжца мъжки. Извинявай, Рашо. Много ме затъжи. Аз кога пак ще си купя портфел? Отвори. Ще ти дам моя портофел. Ами портофел? Ще ти го върна на заплата. Добре.
Ha, ha, ha.